Когато болницата е хакната и никой не може да помогне. Ти разкажа история за университетската болница Дюселдорф в Германия през 2020 година. Случаят е следният. Линейка кара жена в тежко състояние, но най-близката болница не може да я приеме, защото е хакната. Цялата IT система е блокирана. Файлове, медицински системи, документи, всичко е блокирано и криптирано от атаката и вируса Ransomware. Линейката поема към друга болница на 30 км разстояние, но за жалост жената умира по пътя. Това е първият официален случай в света, при който смърт е причинена от кибератака. Как се случва атаката? Хакерите намират уязвимост, която се казва Citrix Gateway. Това е устройство или софтуер, който позволява на служителите да се свързват криптирано към техните вътрешни системи отдалечено. След това те инфектират всичките им вътрешни системи с така наречения Ransomware, като неговата идея е да криптира абсолютно всички файлове и да иска подкуп за освобождаването им. Което какво означава? Че това блокира достъп до данните на пациенти, образна диагностика, рецепти и всичко друго, което прави така, че болницата да бъде парализирана за определен период от време. Атаката е била насочена към университета, но по погрешка попада в болничната система. След смъртта на пациентката, немската прокуратура започва разследване за убийство. Основното послание към вас е, че ransomware не е просто лаптопа ми не работи. Когато IT системите падат в болницата, пациентите не могат да бъдат приети, операциите се отлагат, данни за алергии на пациента и лекарства са недостъпни, лекарите работят насляпо и, както се разбира, и хора умират заради това. Това не е филм, това е реалност, която всички ние живеем, когато фирма, болница или банка нямат базова защита към техните системи. Какво можеше да предотврати атаката? Да се апдейтнат абсолютно всички системи до крайната версия. Все пак уязвимостта е била известна тогава. Сегментиране на мрежата, да се създадат резервни системи и да се прави офлайн бекъп. План за действие, когато болницата е под кибератака. И най-последно е awareness или обучение на служителите. И също така 24/7 наблюдение на системите. Благодаря, че изгледа този клип. Ако ти е бил интересен, сподели го с твой приятел и пиши долу в коментарите каква да бъде следващата тема. Благодаря.